Информационна кампания на Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията и БНР Бургас. С изграждането на системи за сигнализация и телекомуникации по железопътната линия Пловдив – Бургас значително ще се подобри транспортът в страната ни. Целта е да се осигури по-голяма безопасност за пътниците, а времето за пътуване ще се съкрати многократно. Проектът е на стойност 185 милиона лева. Финансирането на дейностите е осигурено чрез оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура». Репортаж на Петя Михова. Срокът за завършване на дейностите по проекта за изграждане на сигнализация и телекомуникации по линията Пловдив-Бургас е до октомври 2023 година. Това съобщи служебният министър на транспорта Георги Тодоров. Европейската система за управление на железопътния трафик цели постигане на оперативна съвместимост на ЖП мрежите в Европейския съюз. С внедряването ѝ се гарантира безпрепятственото осъществяване на международни железопътни превози по европейските коридори и либерализация на железопътния пазар в Европа. Това ще постави ЖП транспорта на съвсем различно ниво, особено от гледна точка на безопасност на пътниците, което е една от основните мисии нам. Предвиждаме до края на 2023 година да модернизираме всички гарови централизации, допълни генералният директор на Националната компания Железопътна инфраструктура, инженер Красимир Папукчийски. В момента сме в процес на изпълнение на участъка от София до септември. Септември Пловдив вече е изграден, Пловдив до Черпан е изграден. В момента изпълняваме проекта от Оризово до Михайлово и гара Зимница и участък Ямбол завой Зимница. 23-та година са сроковете за приключване. Всички проекти, включително и надлезните съоръжения, които да позволят закриване на прелезните съоръжения и пресичането на едно ниво и скоро за движение на влаковете в целия участък 160-200 км. Което трябва да говорим 23-та година пътуване София-Бургас, нали, за да придобиете яснота, не повече от 3 часа и 20 минути до да се минава цялото трасе. Като в пък направление сръбска граница също имаме сключени договори за строителство до гара Драгоман и в момента приключваме проектирането Драгоман-сръбска граница. Което говорим, че 27-та година ние трябва да имаме коридора от сръбска граница до турска граница и направление Бургас. Намерението ни е да приключим и тунелът Лозарево, който чака 30 години да бъде завършен, допълни Папукчийски. Което ще позволи участъка от Карнобат до Варна да бъде сведено време пътуването до 1 час и 10 минути и тогава ще говорим за пътуване от София до Варна през Карнобат не повече от 4 часа и 10 минути. Относно коридор 8 Папукчийски обясни. В следващия месец имам среща с колегите от Македония и Албания, които също са част от коридора, които да, така как се казва, ръка за ръка да тръгнем да търсим решението за финансиране и изграждане на този изключително важен за България проект, така наречен коридор 8. Винаги съм оптимист за това нещо. Вече имам няколко проведени срещи с колегата от македонските железници, даже преди 20 дни бях в Македония. Там са стартирани трите проекта, които са направление българска граница, от Скопие до Крива Паланка. Ние включително в момента приключваме с проектирането от София до Гюешево, граница с Република Македония и общо с тях проектираме тунелното съоръжение на ДВ Баир, което трябва да изградиме двете администрации, като от към македонска страна е около километри 600 метра, от наша страна е километри 400 метра тунелно съоръжение. Папукчийски допълни, че основната цел е железопътният транспорт да стане по-конкурентен, по-безопасен и все повече хора да го предпочитат. Очаква се след приключването на тези проекти да е възможно движението на конвенционалните влакове да е с 160 км в час и до 200 км в час за влаковете с накланящи се кошове. Информационна кампания на Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията и БНР Бургас.